48 милиона и 600 хиляди лева са приходите за делегирани държавни дейности, а очакваните приходи за местни дейности са 46 милиона и 600 хиляди лева. Предвидената целева субсидия за капиталови разходи в бюджета 2016 на община Стара Загора е близо 2 милиона лева, а общата изравнителна субсидия е 3 милиона и половина лева. Бюджета 2016 предвижда постъпленията от местните приходи да бъдат в размер на близо 38 милиона лева и половина, а данъчните на 17 милиона и 700 хиляди лева. Разходите за делегирани държавни дейности за образование са над 32 милиона и 800 хиляди лева, а 6 милиона и 900 хиляди лева са за социално осигуряване и грижи. Предвидени са капиталови разходи за над 9 милиона и 300 хиляди лева. Приоритет ще останат привличането на средства по европейските проекти, програми и фондове за програмния период до 2020 година, благоустрояването на градската среда, модернизацията на транспортната, образователната и здравната инфраструктури.